Група мъже с арабска външност пребиха почти до смърт сервитьор в центъра на Прага. Поводът не им дал да пият от алкохола, който си носели със себе си. Всичко това се е разиграло пред очите на десетки ужасени свидетели. В събота след 19 часа група чужденци са нападнали сервитьор, който им направил забележка, че не могат да внасят и пият алкохол в заведението. Заради това се стига до свада, която прераства в брутален и жесток бой, съобщава говорителят на полицията в чешката столица Ян Данек. Сремте чужденци налетели на бой и на други служители в ресторанта. Най-зле е пострадал сервитьорът. Те го съборили на земята и започнали с все сила да го удрят с юмруци и да го ритат. Когато видели, че сервитьорът е спрял да мърда, те се качили на трамвай и изчезнали в неизвестна посока. Сервитьорът е откаран в болницата в много тежко състояние. Направена му е мозъчна операция заради силен кръвоизлив, разкриват още от полицията. В момента полицията издирва нападателите. Изпратили са запитвания до всички пансиони, хостели и хотели с тяхното описание.